Здравейте, пичове, това мисля, че е 9 или 10 част на Hot Wheels Single Player Easy Maverick така един бърз Quick Race. Това всъщност е чисто нова писта. Да я видим. Защото преди на тази не съм играл. 10 фрейма не е добре. Не знам какво се случва. What the fuck, нищо не виждам. Буст, копелета, буст. Wow, what the fuck? Не, честно, what the fuck. Това беше интересно. Пинбол машина, аз много ги обичам. О, motherfucker. Вау, това е доста гадничко. Жалко. Нищо. Елате, мерси за буста, пак. Какво беше? Това ви колко 2-3 вода. Естествено, че аз винаги вода. Всъщност не. Така. Охо! Това беше про. Почти нищо. Така. Взех го. Да, мисля, че ще бия. Не съм сигурен. Така. Супер дрифт, секси. Мастер. Мастер секси, супер ултра, мастер. Това беше гадно, мислих, че ще го фара. И бихме... Взехме ли нещо? Елиминатор, това няма да го правя, изобщо ще няма да го правя, там което е готино. Това беше от мене, пичове. Аре, чао!